втора част. Абонирайте се за канала ми. Този човек ни заведе в една изоставена сграда. Тази сграда беше много ужасна и много отвратителна. Имаше много чупени стъкла и прозорци. Тази сграда беше, как да ви кажа, и в тази сграда имаше един човек, висок, много висок. И ние извикахме помощ, но те не ни пуснаха. И ще се мажеш ли? Не, тя не се мажи. И ние казваме, пуснете ни, но те не ни пуснаха. Да, завързаха ни с, как да ви кажа, с нещо, така, как ми казваше, забравих му името. И ние извикахме помощ, помогнете ми, но те никой не чуваше. И никой не знаеше тази сграда. Да, само ние, това и тези момчета. И после хора, аз видях, нали имаше стъкла на земята и моите ръце са вързани нейните. Взимах едно стъкло и зарязах това нещо и краката ми свадох и ръцете ми. И на нея й помогнах. И после... Ние сме се как да не помогнем. И после телефона ми беше до прозореца, там. И къде... И аз извиках за помощ. Звънях на полицията. Да. И избягахме двете. Да. Много ние бързо избягаме хора. Да. И полицаите дойдоха и ни спасиха. Да. Ако ни извикаме полицията, хора беше ни. Когато звъняхме на полицията, те ги развързаха с билеци. Не, чакай, малко му бъркати. И когато звъняхме на полицията, тези момчета ни чуваха и вземаме телефона и го чупи. Да. Вземаме телефона и го чупи. И полицията ни намери отново. Намери ни. И в какво направих? Сложих си спирала без грим. Истина ли? Да, сега. И дойде полицията и така. И на следващия ден приятелите на тези момчета дойдоха при нас. И казаха. Може ли малко червило? Ето. Благодаря много. И тези момчета дойдоха при нас. Вие, какво стана с четата ми, хора? И казаха ни, откъде сте? И ние, казахте ли Миново? И ние им отговорихме, не дай да лъжиш. Не! Да. Ние им говорихме тази дума. И пак бяхме си с нея. И тези момчета ни преследваха. После ние казваме, ние сме съхичани болни и не знаем откъде сме. Кажи сега, това не казах ли? Лъжеш. Защо ти лъжеш? И как да ви кажа, защото сега казвам. Хора, пък тя лъжа ви, че? Бе, не дай да лъжиш, ма. Ти лъжиш, ма. И хората, тези момчета ни преследваха през цялото време. Разбирате ли? Ужасна трагедия. И казаха ни, къде са приятелите ни? И не знаете ли какво им отговорихме? Не знаем какви приятели. Правим се на ударени. Да. И тези момчета ни казват, вие знаете ги. И ние казваме, не знаем какви. Те пак ни казват така. И ние казваме, много грозно се гримира. И ние казваме, не знаем. Хора, абонирайте се за канала, сложете един палец нагоре. И абонирайте се, дали да направим трета част. И така.